Знаете ли, че за да приготвите хляб с квас не ви е необходимо безкрайно време. Необходимо е само да знаете някакви основни неща, които ще ви помогнат с не повече от 15 до 20 минутки работа да направите страхотен хляб у дома. Останалото време е просто спокойно изчакване. И за да не кажете, че нещо ви лъжа, ще пусна ето този таймер и камера, която да снима през цялото време. Всеки път, когато трябва да направя операция, ще включвам таймера и ще снимам. Включвам таймера и започвам с измерването на продуктите. Може би снимам 11 секунди таймера. Измервам бяло и пълнозърнесто брашно. Като в зависимост от това какъв хляб приготвяте, може съотношението да е различно. В нашия случай имаме 35% пълнозърнесто брашно срещу 65% бяло брашно. Може би сметката ми е правилна. Общото количество брашно, което ще използвам, е половин килограм, защото имам точно толкова квас, колкото да стигне за приготвянето на хляб с половин килограм брашно. Следващата стъпка е да добавя водата. 400 мл или 400 грам. Забелязвате, не се церемоня и добавям вода от чешмата на стайна температура. И разбира се, не съм взел лъжица, с която да разбъркам, така че отивам. Таймера продължава да работи. Мога да махна везната. Разбърквам. До тук имаме минута и 50, 2 минути и 2 секунди. Защото замесихме само брашно и вода за един процес, който е добре да не забравяте. Той се нарича автолиза. Получите по дървената лъжица и покривам тестото, за да почива. До тук сме на 2 минути и 58 секунди. Спирам таймера. Спирам и камерата, която снима таймера, за да може да спрем времето за активна работа и ще ви покажа как изглежда тестото, което току-що сме замесили за процеса, който се нарича автолиза. Така замесеното тесто е доста грубо и се къса много лесно. Започва да се образува глутен, но ще го оставим покрито по този начин за 30 минути минимум. Като самия процес на автолиза може да трае до около 4 часа. Оттам нататък вече от него няма чак такъв голям смисъл, но тъй като аз бързам сравнително повече от днес, ще оставя тестото само за 30 минути, което е минимума, който ви препоръчвам. 30 минути по-късно е време да видим какво се случва с тестото. Все още не съм го пипал. Ще погледнем какво е състоянието на автолизата. Елате да видим. С леко навлажнена ръка. Вижте колко по-еластично е и как не се къса. Време е да добавя кваса, като
Към тези 500 грама брашно ще сложим по около 120 грама квас. Но преди това ще пусна отново таймера, за да видим точно колко време ще ни отнеме цялото удоволствие. Винаги е по-добре да работите с леко навлажнена лъжица. Добавяме бредли и тъй като приготвям хляб с бяло и пълнозърнесто брашно, ще добавя и ави. Разбира се, оставям на дъното съвсем малко количество от кваса. Разбира се, винаги оставям по малко квас, за да мога да продължа да го храня и за следващото печене да не се чудя какво точно да правя. За да замеся тестото, ще използвам леко влажни ръце. До тук времето, което сме изхабили за приготвянето на тесто, и по-скоро сме отделили за приготвянето на тесто, е 4 минути и 45 секунди. Продължавам. Когато тестото стане почти хомогенно, може да спрете да бъркате. Разбира се, много зависи от техниката, която използвате. Аз просто загъвам тестото и завъртам купата. Използвам ръката си като шпатула. Пет минути 59 секунди. До тук, без да бързам, без да се напрягам особено много. След което почиствам ръцете. И следващата задача е да добавя солта. Буквално посолявам тестото. И покривам за нови 30 минути. Спирам таймера, който е на 7 минути и 32 секунди. Спирам и втората камера и оставяме тестото за 30 минути да почине. Пускам таймера и замесвам солта по абсолютно същия метод, по който замесих и кваса. Навлажнявам леко ръката, за да не залепва тесто по пръстите ми.
Техниката е абсолютно същата. Просто разтягам и сгъвам тестото, докато не съм сигурен, че цялата сол ще бъде инкорпорирана в нашето тесто. В случай, че е необходимо, навлажнявате ръката. До този момент, преди да прехвърля тестото в кутия и да го оставя да почива, сме инвестирали 9 минути и 20 секунди в определени действия и в работа, за да приготвим тестото. Сега е време да го прехвърля в кутия. Предпочитам да използвам този тип кутии. Връщам таймера. Напръсквам дъното на кутията с вода и прехвърлям тестото за около 45 минути почивка. Общото време до тук е 10 минути и 10 секунди. От тук нататък следват 4 разтягания и изгъвания, или така наречения coil fold, на всеки 30 до 45 минути. След 45 минути е време за първото разтягане и изгъване, или така наречения coil fold на тестото. Използвам пулверизатор с чиста вода. Пускаме таймера. Напръсквам ръцете и правя първото разтягане и изгъване. Завъртам купата на 180 градуса. Разтягам и изгъвам. Едно завъртане на 90 градуса. Разтягам и изгъвам. Още едно завъртане на 180 градуса. Разтягам и сгъвам и оставям тестото да почине за 30 минути този път, за да направим следващото разтягане и изгъване. 11 минути 26 секунди. Следва второто разтягане и изгъване на тестото. 11 минути 35-36 секунди. Работа до момента. Разтягаме. 180. Разтягаме 90. Разтягаме 180. И оставяме тестото да почива за още 30 минути. 12 минути и 8 секунди. Време е за третото разтягане и изгъване на тестото. Винаги сгъвам за първи път перпендикулярно на предишното сгъване. 1, 180, 2,
91, 180 и оставям тестото да почине 12 минути и 43 секунди. Финално разтягане и изгъване, преди тестото да влезне в хладилника за 12-18 часа. 1, 2, 3 и 4. При всяко разтягане и изгъване тестото започва да задържа все по-добра и по-добра форма. До тук времето, което сме изразходвали, за да приготвим тестото, е 13 минути и 22 секунди. От тук нататък оставяме тестото да почива. Следващия ден, утре, ще оформим и ще оставим да втаса втори път преди да изпечем. D-Day, както се казва. Всички възможни камери са включени. Пускам таймера. Трябва да си подготвя формата, която ще оставя тестото да втасва. Както може би знаете, вече сте виждали, използвам най-обикновена кърпа и форма за кекс, за да е по-лесно и да мога лесно да пренеса тестото, тъй като ще го изпека у дома. До тук общата работа, която сме имали, ни е отнела 13 минути и 55 секунди, 57, извинявам се. Поръсвам с оризово брашно и оставям кърпата. Отварям тестото. Съвсем малко оризово брашно върху самото тесто и малко количество оризово брашно върху плота. Обръщам и тестото само би трябвало да падне от купата, от кутията. Виждате как се отделя само. Почти сме готови. Петнайсет минути. Готови сме за оформяне. Оставям брашното отстрани и ще преместя камерата, за да видите как оформям тестото. Бързо оформяне. Крайчета. Използваме факта, че тестото залепва за плота. И прехвърляме във формата за кекс. Ако се налага, мога да дооформя с пръсти, въпреки че не е задължително.
Покривам тестото. Може би от тази страна ще е по-добре. И оставам да втасва. Ако не вярвате, времето, което сме изразходвали, за да направим хляба, е 17 минути и 38 секунди. Този хляб ще втасва в хладилника до късно тази вечер или утре сутринта, когато ще го изпека. В общи линии цялото време за приготвяне на хляб отне 17 минути и 44 секунди. Общото време до тук е буквално 24 часа, тъй като започнахме хляба вчера по същото време. Така че имайте предвид, не е необходимо да изразходвате изключително много време в работа, за да приготвите хляб. Повечето време е чакане. Работата отнема 17 минути и 44 секунди, без да бързате.